Театралната тема в днешната рецепта за култура е с проекта Архангел Михаил. Пиеса на Георги Марков. Тук в студиото са трима от авторите на представлението. Александър Христов, който е направил вариант върху пиесата на известният български писател. Цветан Апостолов и Румен Троев, които участват заедно с ред свои колеги в представлението. Винаги задавам на моите гости въпроса откъде да започнем. А тук той е повече от наложителен, защото се започва от един текст, който вече не е сред забранените за българския театър, но в същото време е останал до голяма степен недооткрит, затрупан в забрава, подминат от интереса на театралите. Алекс, как ти стигна за него? Стигнах много лесно за него, защото преди 5 години си излезе нов сборник с пиесите. Нека тук я кажа, защото Георги Марков се изучава, включително и в университетите. Аз тогава бях студент в Театралната академия. Професор Ана Топалджикова ни даде тогава задания, между другото, в лекциите. Но не е това най-важното. Най-лесно е да кажем, защото сега зли сили, бившата държавна сигурност се овладява театрите и затова не се поставя. Това е най-лесният отговор и може би до някъде е истина. Всъщност, истината е, че за самия Георги Марков той е тема, която се прескача, която се появява покрай моменти от историческото развитие последните 30 години, когато той е удобен, когато той е интересен. Но после, когато минава, заинтересованите хора, театралите, издателите, той потъва пак в сянка. Това говори и за нас, за общество, красноречиво, че ние се интересуваме от неща, които са не толкова обществен интерес, колкото са по-скоро интересни за обществото. Но ти каза нещо в началото, че аз съм автор на сценичната версия. Не е точно така. Искам да кажа, че всъщност тя е колективно дело между нас тримата. Защото ние ползвахме оригиналния текст, който е писан на английски език преди 50 години. Тук е място да кажем, че пиесата е отличена в Единбург. Точно. Единствената българска сериозно, престижно отличие. Да. Единствената българска пиеса, която печели първа награда за драматургия в Единбургския фестивал. Да погледнем към пиесата и към това, което вие сте надградили. Тук е момента да кажем, че има и добавки от публицистичните текстове на Георги Марков, част от задочни репортажи и есетата му четени по Deutsche Welle и Свободна Европа между 72 и 78 година. И точно тук идва момента да си кажем, има ли място този политически сюжет в театъра? И моят отговор, включително нашия като екип, е, че той има. Защото това не е политически текст, който стига до битовото ниво на някой безизвестен член на кръчма в обезлюдено българско село, който казва сега така и така стоят нещата и те по телевизора нищо не разбират. Ние говорим политически от гледната точка на една гражданственост. От онова, което ни тормози като общество. Не само в последните 30 години, а въобще през последните 80 години, когато се случат едни по-различни катаклизми в нашата държава, в нашата нация, в нашето общество. И Георги Марков в този смисъл е много точен, точно в този момент, защото той е писал тези текстове 30 години след 9-септемврийската промяна. В момента ние се намираме точно в навечерието на 335-та годишна от последната обществена промяна. Колкото и да не искаме да правим сравненията, те са на лице. Защото Георги Марков пише, че в момента виждаме едни овластени хора, които са си направили живота комфортен. Но самия народ, аз лично не съм виждал от 10 или 15 години щастлив човек. Ако се огледаме в днешно време, ние ще видим наистина едни овластени хора и в театрите, и в политическите среди, които са доволни, овластили са се, направили са си живота както искат, но обикновените хора, обикновените театрали, обикновените граждани, ние тримата, ти, включително екипа, който работи от това студио, наистина може да каже, че от 10, 15 или повече години трудно е видял един изцяло щастлив човек. Който да няма проблеми на ежедневна база, защото в България става вече етикет. Дори на-елементарното отиваш да си издадеш документ, не казваш отивам да се сменя документа, казваш отивам да се разправям. Отивам да се занимавам. Да, това е така. Всички се борим с едни и същи препъвания. Как се събрахте е важно, защото това представление не е създадено с актьори от една трупа. Разбрах, че сте работили заедно и върху сценичната редакция. Затова се иска да се съберете и да се харесате.
Аз съм отчасти инициатора. Така? Понеже аз се свързах с Александър Христов и още като запознахме, аз конкретно му предложих тази идея да направим този спектакъл. Знаех, че той е работил върху текстове на Георги Марков. Аз самия по време на магистратурата ми също бях писал курсова работа за Георги Марков и оттам прочетох тази пиеса. Имал съм доста проучвания за неговите творби и директно с това се събрахме. Тази идея първоначално ни събра да създадем това представление. А пък какво вас ви запали, да? Запалиме общо взето просветлението, което някак си получих, запознавайки се повече с цялата тема и дисидентството на Георги Марков и вече обвързвайки го с нещата, които съм чувал през годините, които са ми се казвали, такива изрази като наведена глава, сабя ни я сече. Когато аз имам проблем, по-добре да си мълча, а не да си изразявам позицията. И общо взето това ме накара да се въвлека в тази идея, защото мисля, че това трябва да се изкара на дневен ред. Георги Марков трябва пак да влезе в устите, главите на хората. И мисля, че ние като артисти трябва да получаваме хората и мисля, че заради това съм се въвлякал в този проект. А пък същевременно с колегата господин Троев сме от един клас, последния клас на Стефан Данилов и оттам се познаваме с него и така също направихме цялата сглобка с... относно сглобката, тук искам да кажа нещо важно. Защо човек трябва да слуша себе си, особено в театралните среди? Понеже слуша много мои колеги, ние видимо сме на млада възраст. И много от нашите млади колеги се оплакват, за нас няма път, на нас никой не ни дава шанс. Всъщност този шанс ние сами си го извоювахме, сами отидохме при продуцент. Нека кажем, че тази постановка е частна. Това, което казваш, е прекрасно. Точно защото... Мисля, че по някакъв начин, колкото и да е трудно, солидарен съм с това, всеки сам си държи шанса в ръцете. Точно. Защото аз тази пиеса намерих 2018 година и от момента, в който я прочетох, аз си казах, аз искам да направя тази пиеса. Аз искам да работя по нея. Особено вече след като научих и за случая с Георги Марков. И така стана, че един ден просто се срещнах с Румен Троев и той ми каза, че и той от също много години, повече от 5-6, търси начин как да направи тази пиеса. И някакси, когато ние сме искали всичко това нещо и не сме се оставили да отидем в щатен репертуарен театър, където евентуално директора на театъра да ни наложи това заглавие, ние сами си извоювахме това право. Чудесно. Тук искам само да вметна, че това се случва миналата година, ноември-декември. Така че ние правим почти една година от момента, в който за първи път сме споменали тази идея. Започнали сме да обсъждаме, дадохме си адекватна сметка, че не можем да се справим до май или до юни месец с подготовката и го заложихме да е в началото на този театрален сезон. И ето вече остават предпремиерните дни накъсяват, както се казва. Да кажем сега кога е и премиерата. Точно така, премиерата е на 6 ноември от 19:00 в театър от сам канала. И за финал само относно всички тия неща, които казахме, няма как да не споменем няколко имена, които застанаха зад нас и най-вече името на Александър Пеновски от театър от сам канала, който прегърна на драго сърце тази идея. И въпреки, че в този театър се играят касови постановки, които си имат своя маниер, по който се правят, той на драго сърце ни прие. Няма как да ни споменем нашата добра сценографка Свето Колева, която също се грижеше за този сценичен кръг, която изобрети едни невероятни крила за Цветан Апостолов, които ще могат да видят хората. Няма как да не спомена нашия композитор Ян Руменин, който направи една фантастична музика, благодарение на която тези крила ще имат своята употреба в един магичен танц, между другото хореографиран от нашата хореографка Дорина Пунчева.